Здравейте, уважаеми зрители! Може и да съм първия или ще съм втория. Имам нещо да ви кажа. Току-що видях в TikTok и прочетох една интересна информация. Не е интересна. За съжаление, имам тъжна новина. Преди малко, след като отворих телефона и давам накратко, за съжаление почина Джеки Чан от много различни жанрове от неговите филми. Днеска е ден на траур в Северна Корея, в Токио и още в други държави. Така прочетох информацията. За съжаление е починал, дано да е на по-добро място. Реагирам на това веднага на това видео. От малък съм гледал неговите филми като дете и беше любим актьор. Може би почина на 70 или 80, ако не се лъжа, за възрастта си. Изживял си живота. Има един син, доколкото знам. Цялото му наследство ще бъде само за него единствен първороден син. И още какво да отбележа. След като неговата кончина вече е към своя край, филмите винаги ще ги помним безкрайност в интересните по всички телевизии. Това ще се говори. Мисля, че ще съм първия, който е реагирал на това видео. За втора част, ако искате на втора част на това видео, не забравяйте да се абонирате и да ме последвате за още такива видеа. Съвсем скоро ще кача още едно видео. Това ще бъде първа част. Очаквайте повече подробности след моето проучване в изданието на това видео. Ще разберем повече подробности. Абонирай се за канала и ме последвай още за такива видеа. Следвай ме в TikTok, в Instagram и в Facebook и в YouTube канала ми. Ето тук ще ти излезе новото ми видео, а тук можеш да гледаш допълнително. Един палец нагоре, с камбан към Sky и коментар и споделяне. До скоро, до следващото видео на втора част. И това е. И мека силата да бъде с вас. 뒤에서 어디 보세요. 어디 보세요. 양옆으로 또 보세요. 천천히 이쪽 착석하시겠습니다. 내려주세요. 이쪽으로 받아주세요. 성경이 이쪽으로 오세요. 옆에 쓰세요. 이제 못할 겁니다. 말 없이 국민이 배를 들이고 장문장 공들인 소리를 치고 이거만 말을 간다. 네, 다음 계속해서 네. 가장 크게 또 마음 주셨던 부분 중에 후학 양성이었는데 그 선생님의 가르침을 받아